да не живее Татко Небесен. Тогава да живее, Господи, когато обичаме ближния си, както себе си. Тогава, когато обичаме Тебе, Господи, и когато не слагаме други богове, като Ти си в нашия живот, на първо място Исус Христос в живота от сърцата ни. Може, помогни, Господи, ако ние искаме да желаем и да обичаме, може, помогни, Господи, в това Татко Небесен, да не се намерим само на думи, Татко, Господи, в него, но и на дела, Господи, в любов. Защото, Господи, Ти си Бог сърцеверен, защото, Бог, Ти си правилен Бог и Ти знаеш, Господи, всеки ни познава, всеки ни може позитет на цялата земя. Затова, Господи, там, където е нужно за поправка, отправи Божия святи и дай всеки, който е чул за Тебе, Господи, да си намери вея пред Тебе, Божия святи. Благослови тази вечер, Господи, служението си, благослови общението ни, Божия святи, изпрати святници до Татко Небесен и Ти заяви централно място. Така че, Господи, не пастор Фахри, не това слуга Господи да говори, Боже, Ти говори чрез него. Боже, благодарим Ти, че Твоето слово е един непресъхващ израз, но винаги има дълбоки тайни и мисли, Господи, в Твоето слово, които може ни трябва да се научим, които ни трябва да чуем, които ни трябва да се получаваме, които ни трябва да живеем, за да се наречем, че ние сме проявени, за да се наречем, че ние сме домородени, за да се наречем, че ние следваме Тебе и на Тебе, Господи, искаме да бъдем. Благослови си на Господи тези, които са на Бог, благослови Господи и нас, Татко Небесен. Благослови мене, Божия святи, благослови тези, които имат да прехвърля на болниците, тези, които са влязали в болниците, Господи, аз се моля, Твоята любов в тази вечер, Господи, в името и кръвта на Исус, Твоята любов, Господи, Твоята милост, Божия святи, Твоето проводя бащинска ръка, Господи, да направим нужното, Божия свят, към всеки, който има нужда към Тебе. Може, едно сме поискали от Тебе, Боже, да живеем за винаги от дома, Господи, и да търсим Твоята слава, и да търсим Твоята хвала и благодарност. Помогни, Господи, думите изречени в Тебе, Боже, да дай да преработят и да дават живот. Господи, на кого друго да се опаши, кой друг ще говори, кой друг може да ни послуша, никой друг, само Ти, Господи, който си жив, който си създал Вселената, създал си човека, Господи, само Ти можеш, Господи, да направиш чудото. Към Тебе викаме, ако допускаш изпитание, ако допускаш, Господи, да видиш шагара, за здрави вярата ни, за здрави изпитанията ни, Господи, наистина сме Ти благодарни, защото всичко от Тебе, Боже. Няма нищо за Твоя контрол, няма нищо за Твоя поглед, но всичко, Господи, Ти си в контрол и всичко Ти знаеш и всичко Ти можеш и Ти казваш, всичко е възможно за този, който вярва и повярва, в който вярва, в който ето тази вечер, Господи, ние изповядваме, вярваме и повярваме в Тебе, Исусе Христе. Ти можеш да направиш всичко. Защо? Защото, Господи, Ти стоиш на всичко. Защо? Защото, Господи, Ти покори всичко по Твоите думи. И ние чрез Тебе, Господи, даваме победители. Чрез тази Твоята свята жертва, Господи, която Ти изработи на кръста. И Ти казваш, с кървите си на това не може. Види поради нашите закони и грехове. Господи, Ти си славен, в който можеш да направиш всичко за нашата хвала и послава. Благослови нашите домове, Божия святи сега. И се нуждаем от Тебе, Татко Небесен. И секундата, която минава, Господи, ние искаме да живеем с Тебе. Там, където няма радост, Господи, дай радост. Там, където няма благословение, дай благословение. Там, където няма изцеление, давай изцеление, Господи. Към Тебе издигаме глави. От Твоето лице търси помощта, за да бъдем благословени и да извършим Твоята воля тук на земята. Благословени може употребени за Твоята слава. Дай всеки един от там, Господи, да говори Твоята слава, за да трупаме плодове достойни за небесното царство. В името на Исус сега се оставяме в Твоите ръце и против Твоята милоглава ще благове да си взе тази вечер върху нас и върху
ваши дума. В името на Исус се благодарим. Амин, Боже. Амин, амин, амин. Слава на Господа. Спрете ме, хватите, вижте, спрете. Слава на Бога. Брат, Митко, спри микрофона. Микрофона. Така, слава на Бога. Днеска за Божията помощ ще прочита един пасаж от Матея 9 глава, от 35-38, после ще кажа темата. Тогава Исус обикаляше всички градове и села, да получаваше в синагогите им и проповядваше благовестието на царството и изцеляваше всяка болест и всяка немощ. А когато видя множествата, смели за тях, защото бяха като отрудени и пръснати като всеки отриняват овчар, тогава рече на учениците си: жетата е изобилна, а работите си малко. Затова молете се на Господаря на жетата да изпрати работите на жетата си. Днеска тема ще бъде: жетата е изобилна, а работите си малко. Ще кажа защо. Някой мисли, че работени ще бъдат само тези, които са пастори, проповедници, само служители. Не. С малко ще има наистина каква е отговорността на всеки един християнин да бъде наистина свидетел за Господа, да говори за Господа, наистина да показва на хората Исус реално на практика, че Той е жив с живота си, с обходата си, с думите, които говорим. Понякога ние като хора гледа да казваме: Господи, аз съм малък, аз не мога да говоря. Знаете ли, Моисей, когато Бог му каза: иди, Моисей, помните го каза? Аз заекам. Гидеон, когато му каза: може да слона и храби, Гидеон каза: аз съм най-малкия. Винаги човек вижда когато Бог дойде при него с някакъв призив, той вижда себе си като недостоен. Винаги вижда недостатъците си. Обаче Бог те обича въпреки твоите недостатъци си и ти каза: ти ще бъдеш човека, ти свършиш работа. И сега вижте какво стана сега. Преди да дойда към пасажа, ще прочитам първо Екклесиаст, това е Соломон. Каза така: който се взира вятъра, няма да сее. Който гледа на облаците, няма да жене. Сега дума, ако не гледаме сега кажем: ама сега времето не е добро за сеяне. Не е време сега, времето е трудно, не може да се говорим. Разберете, не ти, друг ще поговорим. Това, което Бог е предвидил да стане, то ще стане. Дали с тебе, дали с без мен, това няма никакво значение. Бог се каза: идете, говорете, жетата зимулна, а работите си малко. И каза така: който гледа на облаците, няма да се, който гледа на вятъра, няма да прави нещо. Обаче каза така: както не знаеш пътищата на духа, нито как се образуват костите в майчната отроба, така не знаеш и делата на Бога, Творец на всичко. Сей седмица сутрин и вечер не въздържа ръката си, защото не знаеш кой ще успее това или това, или дали двете са еднакво добри. Ако знаем, знаете, много път съм свидетел, ако аз знам кой ще повярва, кой няма повярва, хич няма се трепя да говоря на този, който не вярва. Ще го само дете ще вярват. Ама Бог и казва: идете, научете целия свят. Последните думи на Христос на тази земя, преди да свети от тази земя, в Матея 20 глава, 28 глава, точно последните му думи, преди да свети от тази земя, виж бяха сега. Какво каза на апостолите, и реално тези думи продължават и днес. Идете, проче, научете всички народи. Кръщавайте их в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, което съм заповедал. И ето, аз съм с вас пред всички дни до свършека на века. И сега дума, той ни каза: идете, говорите и аз ще с вас. Вижте колко силно послание. Той няма да остави. Той каза: даже майка кърмица, забрави детето си, аз пак няма да те оставя, аз пак няма да забравя. Важно ли са човек да има реално разбиране за длъжността, която има да извърши към Господа. Самия апостол Павел каза така: да не разбира това, за което бях уловен, да извършат в Филипени. Значи, всеки от нас, Бог е призвал, дал му е дарби, дал му е таланти. Обаче понякога нищо им с талантите и се радваме на нашите дарби. Радваме са талантите, обаче не правим нищо. Сега ще кажем една приказка. Може си много добър майстор, мазач или майстор шпеколовчик. Обаче ако стоиш, нищо не става. Добър майстор сега няма работа, няма пари. Значи, искам да кажем, Бог иска неговите деца, които способят талант от него, да работят за него царство. А той каза: аз ще бъда с вас. И Библията каже, че никога труда в Господа не е празен. Бог не знае как да благославя, знае как да докосва хора с сърца. То не става чрез нас, става от Бога, разберете ме. Но понякога Бог използва хора, много често. Когато се свърши тази земя, той подготви 12 апостола. След тях приготви 70 ученика. И църквата беше готова за делото на Христос. Той се отиде. Апостолите положиха. После дяконите, служителите, църквата продължаваше да проявява благодат. И днес ние като църква Христова имаме същата държност да ходим при хората, да споделим. В Йоанна 6:37 Словото Божие се казва така. В Йоанна 6:27: работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трябва за вечен живот,
която човешкият син ще ви даде, защото Отец Бог в него е благословен печатци. Каза, да не понякога казваме да използваме на момента, кажем, Господи, благодаря за всяко благословение в живота. Това е хубаво. Обаче Бог иска да работим за небето. И сега, малко ще ви какво значи да работим за небето. Вижте си, самия в Словото Божие Исус Христос набляга наново на тази история за жертвата и за работниците и каза, че понякога един сее, друг полива, друг жени. Сега човек е свикнал в къщи, и на полето, сам да сее, сам да полива семето, да гледа да праси и да си иде плода. Обаче в Божия царство не е така. В Божия царство има разлика. Вижте какво се казва Словото Божие. Не казвате още 4 месеца, жетва ще дойде. Ето казваме, повдигните очите си и вижте, че нивите са вече бели за жетва. Тук горе за жетва за този свят. Хората в този свят са готови, обаче няма кой. Трябва да отидем наистина да им говорим. И казва така, който жени получава заплата и събира плод за вечен живот. Да се радват заедно и който сее, и който жени. Защото това отношение, истина е думата, че един сее, а друг жени. Аз си пратя на жените това, за което не се трудили. Други се трудиха, а вие влязохте в наследство на техните труд. Какво значи това? Понякога ще има възможност, когато ще отидем при някой човек, ще му говорим за Господа, ама той може да не повярва. Ще опитаме втори път, трети път и вече може времето живота да не раздели. Но семето, което се посява там, Бог го полива. И това семе ще дойде време, когато ще дойде друг човек, ще му каже за Бога и той ще повярва. И първият свърши работа, и последният той свърши работа. Но бъде така, че не сеем семето, но Бог е този, който произрастява. Той е този, който прави всичко да става реално. Слава, никой не може да каже, аз съм много велик. Важно е наистина да преместим поглед си от материалните към духовните. Разбирайте, понякога ние наблягаме много на материалния свят, това, който притежаваме. Обаче помните Лотовата жена. Когато Исус говори за последно време, каза така, помнете Лотовата жена, помнете я. Тази жена беше излязла от Содом и Гомор, ама сърцето й беше още там. И когато се обърна, стана буста сол. Тя ще беше излязла от Содом и Гомор, беше на безопасно място, но имаше едно поръчение. Върви напред и не се връща назад, да не погинеш. Лот погледна напред, гледаше напред, дъщерите бяха напред, жена му се обърна назад и останам. Ще към тези неща. Важно е накъде сърцето ти. Може да си много добре, много религиозен, много духовен. Сърцето къде е? Трябва сърцето да бъде към небето, към него отправено. В Словото Божие каза, и ще ме потърсите, и ще ме намерите кога? Кога те потърси с цялото сърце? Бог иска да бъдем искрени чести при него. При него не става лицемерие, той познава всички ни пътища, знае помислите, всичко знае, всичко е при него. И тук казвам така, вижте, относно този свят, аз казах, много пъти се измеряме християнството с това, колко сме успешни в този свят. Що е богат, що има всичко, значи е много духовен. Не. Това не е гаранция. Може да е много богат, а в духа да е най-слабия. Но Словото Божие каза, вие сте сироматски свещища, ама богат са сфера в Яков. Тъй, че важно да държим вярата в Господа. А Бог е този, който няма да остави. Псалом 37 така, млад бях, остарях, не видях праведния оставен, нито потомство да проси хляб. Това е Бог. И тук Бог, още когато се говореше проповедта на планината, той напрегна на тази тема много ясно, каза така. Не идете събира съкровища на земята, където молец и ръча ги изяждат, и къщи, където са краси подкладат крадат, но събирайте съкровища на небето. Сега ще има какво на съкровища на небето. Где-то не молец, не ръча ги изяжда, и где-то крадци не подкладат крадат. Защото където съкровище, там ще бъде сърцете. Представете си, ако вашите пари са в банката, имате 100 000 в банката. Вие всеки да се върнете, ще гледате информацията, колко е лихвата, дали банката няма да фалира, и ако фалира банката, кой ще стане своите пари. Ти последно твоята мисъл, твоите цели ще бъдат там. Но ако твоето богатство е там в небето, какво се притесняваш? В Колосяните ти така, животът е скрит с Христа в Бога. Там е най-важната инвестиция. Небето. И тук Словото Божие казва, трупайте си съкровища на небесата. Как се трупаме съкровища? Как да ги положим? За ние знаем как се прави съкровища. Отивам работим повече, печелим пари и казвам, аз съм вече богат. Да, но при Бога нещата са други. Словото Божие казва, трупайте съкровища за небето. И сега, за какво става въпрос? Помните Матея 25 глава, когато Исус Христос събра и раздели от всички козите, помните там църквата.
вярваш, от не вярваш, ще се събра. И какво казва така, помните ли? Гладен бях и ме нахранихте. Жаден бях и ме напоихте. В тъмница бях и ме посетихте. Странни бях и ме облякахте. Виждаме все неща, които са елементарни от ежедневието. Това са нещата, които трупат за небес съкровища. В притчи казва така, ако някой покаже на сиромаха и му даде парички, той дава заем на Господа и Бог ще въздаде. Значи може да си представите какво отношението на Бог се отразява с тези, които се отразят ги нямат нищо. Сиромасите, клошарите, тези, които са най-бедни. Бог каза, това са хората, които когато могаш, в небесата се пишат. Не ще записам. Помните Корнелий? Корнелий, Деяния 10 глава. Корнелий беше набожен човек, не познаваше Бога пълнота. Но какво правеше? Молеше се на Бога и правеше много милости. И един когато Бог го посвети чрез ангела, тогава ангел каза, Корнелий, Корнелий, твоите молитви и твоите милостини стоят за спомен пред Господа, пред Бога са. Искам да кажа, бъдете милостиви, бъдете добри към хората. Всичко друго на тази земя, което е необходимо, Бог ще го прибави. Не познам апостол Павел каза, възлюбени, живеете като пришълци чужденци на света, хора, които преминават, се минават. Вие са примжите в този свят. Значи псалмите така, ако днес се изиска богатство, не прилепай сърце си към него. Защото е важно да видите сърцето да бъде прилепено към Господа. Да опаваме на Бога и наистина ще го в неговото ръце. В Йоан 12 глава, вижте, самия Исус Словото каза така, който обича живота си, ще го изгуби. А който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Интересна работа. Така, който обича живот, ще го загуби. Ама тази земя ще вземем пример сега, погледнете. Един невярващ човек може да прави косата от бяла черна, може да прави плъчна прасия, от 60 години да покана на 40-30, да стане по-красив, по-млад. Всичко това става вънка, а вътре какво става? Вътре това е стария. И аз това съм много подсъкало. Самата земя, на която живеем, земята е обречена на тление. Словото Божие казва, че когато Адам и Ева се грешиха, Бог прокле земята. И тази земя отива бавно да слонка своя край. Ако и хората да правят всичко възможно, да кажат, вижте, сега ще тишарам, земята ще се отиш посъртява. Не. Земята отива. Може да кажем, света като цяло е като един смъртник, който е на смъртно ниво. Може да е с най-хубавия костюм, Версаче, може да е красив, може да е всичко, но той заминава, разберете ме. Така е всеки един човек. Всеки един човек има път, който трябва да завърви с Господа. Ако вярва в Господа, ще бъде спасен. Ако не вярва, ще бъде осъден, казва Словото Божие. И хубаво е на този време, като човек преминава, да се запита, добре, този свят отива на някъде. Аз така отивам. Аз какво вярвам? И така, когато вярвам, къде ще ме заведе? В притчи, 16-25 така, има път, който се да прапочита човека, но краят му е път към смърт. Наистина човек трябва да се пита, на къде отивам аз? И сега, относно това, че човек има желание все повече, това е качи в самата суть на човека, да иска повече, да живее по-добре, така да кажа, понякога да инспира амбиция за повече и повече. В притчи 20 казва така, както адът няма свита, така човечето ако няма свита. Значи виждаме колко е страшно. Човек ли се трябва да има турска дума карар. Сега дума да живее малко да се посмисля, чакай. Това ми е достатъчно. Няма нужда чак толкова да такова. Защото понякога човек, припитайки се в много интриги, той да прави, пари ще прави, богатство ще става. И пример тръгва да забравя Господа. Аз на време си имал много хора, които се бяха в църква, тръгнаха по чужбина, тръгнаха пари да правят, фирми направиха отина и накрая в един миг виждам ги, братко, няма време каза за църква. Как нямаш време за църква? Е много работа. Нямаш време за Бога. Това е фатално вече. Защото когато нямаш време за Бога, и ние ще при него, Боже, съжалявам. И аз нямам време за тебе. Еклесиаст 3 глава пари си казва така. Има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. И сега идва въпросът. Всеки един човек ще има възможност само себе да изберем. Да вярва, да не вярва. И ако вярва, колко да вярва, колко се отделя пред Господа. Има хора, които казват, аз сега отивам си там, паля свеща, целувам иконата, минавам, обикалям църквата няколко пъти, това е моето християнство. Добре, това е друго християнство, на където е това християнство. Това са ритуали, традиции. Господ иска хората да го познават лично. Лично. И това става именно, когато човек познае истината. Вижте в Тимотей,
Вече ти каза така, Тимотей. Коя е Божията воля на човека? Бог никога не е стал човека да бъде пада, разберете ме. В Матея 10 глава каза така, че ада е направен за дявола и за падналите ангели. Но когато човек отвърди истината, когато отвърди спасителя, ще отида там, пада за жалост. Но така каза така, това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да спаси всички човеци и да достигнат до познаване на истината. Това е Божията воля. Всеки един човек, който премина пред тази земя, се покае да бъде спасен. А сега, в Деяния 17 апостол Павел беше пред Ареопага и там го разпитаха много, те вяраха своите богове. Той им каза, виждам, че много набожни, той не им каже, че техните богове. Аз искам да говоря, каза един тук, пшената е бела, непознатия Бог. Той им разказа този, който вяра като творец, създател, спасител. И после каза така, защото в него живеем, движим се, съществуваме. Той е навсякъде Бог. И после им каза вече, къде е ключа. В 30 каза така, Бог проче, без да държи бележка за времето на невежество, заповядва на всичко на всяка се покаят. Това е първото покаянието. Второто е вече нов живот, освещението. Ще кажа защо. Има хора, които при Бога приемат Господа и остават на това ниво. Не правят нищо нататък вече. Не се променят. Аз съм си вярваш, аз вече ходя, вече знам църквата, знам кога да ходя, какво да правя. Едва не, той се определя своето християнство. Разберете, Яко каза, вяра без дела е мъртва вяра. Йоан, когато проповядаш така, пренасите дела достойни на покаянието. Дела. Това е живота. Не спасяваме чрез вяра, но следствието от нашата вяра са именно делата, които вършим. Слава да бъде Господа. И сега тук казва така, в Петрово, 4 глава, 3 стих. Доволно е миналото време, когато сте живели както живеят да живеете личници, като се прикарваме на нечестим, в страсти, на писта, пирование, напиване и млади служения. Петър каза, доволно е, достатъчно е миналото време. И вече дава ключа. Да живеете през останалото от цялото време, не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Не как си живял преди, а вече Божията воля. Каже, Господи, научи ме. Дай ми сили, дай ми мъдростта да се разбирам. Сега, идва въпроса. Кой трябва да събере тази жертва? Кои са работниците? И къде трябва да бъде събрана жертвата? Това е много важно. Ще кажа, защо. Представете си, ето, ние сме хора. Представете, там имаш дворче, отиваш, посяваш, така домати или каси, нещо посяваш. Поливаш го, израства там стеблото, след после почва да се появят доматите или касовите си. През всичко това време се грижиш, поливаш го и чакаш. Значи, посяваш, поливаш, чакаш. И когато излезе, оставаш го там? Не, ти го прибираш. Така е, Бог ти дава, наистина да разберем колко е важно да християните да не бъдат само сами за себе си, но да сеем семето на Господа на тази земя, не само да сеем, да го поливаме като се молим и тето да оберем жертвата в църквата, в домашната група, да я приберем там, където има вярващи християни. Да не ги оставим в този свят. Ще кажа защо. При около 30 години във Варна идваха мисионери от цял свят, от Европа идваха, от Америка, от Германия. Идваха на центъра по сайте. Аз още тогава те първи бях повярвал Господа и отивах така да слушам. Какво ще говорят? И правеше много хубаво впечатление. Хубаво хваление, хубаво слово. Събираха се хиляди по хиляди поставите. Свършаха, правиха една обща молитва и вече кой на къде отива, никой не ще каза. И много тези хора, както отиваха, се радваха и се отпаднаха. Защо ли? Нямаш кой да ги поеме. Значи, важно е благата вест, когато се каже, човека на когото кажеш, приобщил към себе си, стани му приятел, общуй с него, имайте време заедно с него, говори му Божите истини, води го със себе си на църква, да може да този човек да разбере, че има алтернатива. Защото ако той оставя с това ниво, с това знанието е да, аз съм спасен, аз съм християнин. Днеска много хора се наричат, аз съм християнин. Но кой беше християнин? Да живееш в България, това е значи християнин. Християнин е човек, който приема Господа, повярва в Него и живее с Него. В Йоан 17 Словото Божие казва така, а това е вечен живот, да познае Тебе, единният истинен Бог и Исус Христос, който си изпратил. Това е вечността. И сега, нека да погледнем в тази история, която прочетах преди малко. Важно е за нас да насочим погледа си от материалното към духовното. Не е важно колко се успешен в този свят. Важно е къде си в Бога. Това е важно да разберете ме. И нека дойде Господ, какво ще чуем. Ела добри вели с това или ще кажем, те познавам. Това са двете опции, разберете ме. И жалко, ще има хора, които ще кажат, Господи, това ти я правим, това ли да направим? Така, манице, ние познаваме, които рече беззаконие. Колко страшно. Значи това са хора, които са мислили, че са спасени.
са мисли, че са християни, прави са много неща според техните мисли. И накрая отиват в ада. Защо? Защото не са покаяни пред Господа. Той каза, идете си от мене, вие, които вършите беззаконие. Вижте в Откровение 27 каза така, и в небето, в него не ще влезе нищо нечисто. Грехът трябва да бъде изповядан и изоставен. Притче 27 каза така, който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Виждаме колко е елементарно. Човек може да крие греха си, да каже, никой не знае какво прави. Хората около тебе може да знаят, ама Бог знае. По-добре е да се окриш и изповядай пред Господа. Айка не пред човек си, да не срамуваш. Изповядай пред Господа, кажи, Господи, дай ми сили наистина, това, което там, където съм слаб, ти ми дай сила наистина да бъда силен, да се преодолее. Всеки преминава през своите изпитания. В притчи казва така, праведният и седи пред да пане, Господ ще предине. Важно е да имаш желание да положиш, да се оставаш. Сега, Исус Словото Божие в Йоанна 6 глава каза така, защото сега заход небето не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Сега дома Исус дойде от небето, за да върши Божията воля. И сега Божията воля към нас, Христос ни открива. Идете, научете хората на това, което аз съм ви научил. Църквата не трябва да стои статична. Едва не, ние сме тук, хората да погиват. Не. И какво правиш? Отидеш при хората. Отидеш при хората, споделиш и вече всеки имаш възможност да чуи, да преосмисли, да разбере истината. Така това е нещо много важно. Сега, нимите, тук означава света хората. Защото това е процесът, в който наистина отивам при хората и им говорим. И Словото Божие ясно казва, когато си говорим цялото време, че един от симптомите на последното време е точно това. Че и това благовестие на Царството ще бъде проповядано по цялата вселена. За следствието на всички народи и тогава ще бъде свършекът. Значи виждаме, че това благовестие, което говорим днес, ще бъде проповядано. Ама дали сме, дали без тебе, някой ще има, това ще бъде правил. Искам да кажа, че Бог е оставил църквата именно на това благовестие. И сега погледнете, ако тази земя всичко обречено на тление, струва ли се да трупаме неща, които няма да не ползват? Дед каза, не се представяй какво ще идеш, кой ще пиш, кой ще обучеш. Да си про него царство. И в Филипяни Словото Божие каза така, а мой Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство слава. Така че Бог няма да остави, Бог няма да забрави. Даже Словото Божие каза, вие кои си зип като по природа. Ако и ти поиска хляб, няма да дадеш камък. Ако поиска риба, няма да дадеш змия. То колко повече казва Бог, който е добър, няма да даде добри неща на децата, които към ден нощ. Бог е добър, разбирате ме. Бог няма да остави, няма да забрави. Сега, но нека да приемем в тази история тук, при малко чета Матея 9 глава, тук върху която казах, Исус каза, жътта земя, а работници си малко. Това е един принцип, който продължава и днес. Ако не Словото Божие, поне в началото Исус беше сам. Той проповядваше, получаваше, после избра ученици, от тях 12 апостола. После 20 ученика. На фона на цялото това множество, те бяха наши хора. Исус Христос много пъти говори, не бой се мало стадо. Църквата като цяло е винаги мало стадо, но това ще малки, това ще сме слаби. Ние имаме силата от Бога, разбирате ме. В първия четика така, този, който е във вас, е по-велик от този, който е в света. Бог е положил духа си в нас. Той е с нас. В Римляни 8 каза така, ако Бог е към вас, кой ще бъде против вас? И се каза, аз ще бъда с вас през всички насочка на века. А че видим, че Бог се е ангажирал да бъде с нас. От нас иска да извършим Божията воля, да отидем при хората. Сега, когато че в Словото Божие, че Исус проповядваше, получаваше и изцеляваше. Целта беше спасението. И днес целта също не се променила. Целта не е да бъдеш милиардер, не да бъдеш милиардер, да си знаеш парите. Целта е спасението на човешката душа. Само си казва Словото Божие, вижте Матея 16:26. Какво ще се ползва, ако спечелиш богатството на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш земя на душата си? Представете си, ето, играй тото и нещо стане във вашия живот. В един получавате 1 милион и се радвате. Обаче от те последния виден. На какво се радвате? Живота е свършва. Важно е времето, което има тази земя. Да го кажем, Господи, нека бъде Твоята воля. И вижте сега, в Литопи си, 16 така, Божиите очи чет насама там, по лицето на цялата земя и търсят сърца, съвършени и разположени към Него. Бог продължава и днес да обикаля света. Бог не е човек, той е навсякъде. И Бог продължава да обикаля, продължава да търси сърца, които да го търсят. И продължава наистина и днес да показва милост и състрадание, защото Бог е любов. Сега,
Нека видим какво беше тук виждаме какво беше отношението към хората. Милост, състрадание и любов. Нямаше осъждение. Много хора мислят, че някъде Бог е там стои на високо, така да гледа на вас не вижда, гледа колко да шабърза, колко да се пръсна. Не, това не е Бог. Бог е любов, разберете ма. Бог, при всичко е Бог е любов. И сега, какво беше още състоянието на хората, вижте. Той каза така, като все, които нямат пастир, пръснати. Вижте, когато няма този, когато Исус не е нашия пастир, княза на този свет Сатана, той им каза, яш, пи, носи нови дрехи, това е живота. И хората този свят са пръснати, без алтернатива. Каза, това е живота. Ако няма Господ живота му, той според този свят си отива бавно и славно към ада. Това е истината. Много пъти Словото Божие каза, ако няма скъсение, то нека да идем да пием, защото ще умрем. Още не е така. Напротив, Библията така, че всеки един, който премина през тази земя, се покая да приеме Христос и да получи вечен живот. И сега, отрудени пръстите, като все, които нямат пастир. Сега виждаме тук в Стария Завет има няколко стига, които ще прочета, които говорят числа 27 глава, числа 27, 16-17 каза така. Моисей говори на Господа, казвайки, Господ Бог на духовете на всяка плът, нека постави на това общество човек, който да излиза и да влиза пред тях, който да ги извежда и въвежда, за да не бъде Господното общество като все без пастир. Значи виждаме, че без Божий човек отпределя, без Бог отпределя, хората са загубени. Много път се казва, Словото Божие казва, никой не може да го двама господари. Ако приемеш Христос, той е пастир. Ако отвориш и на другия, рогатия. Йоанна 10 казва така, къде се идва? Да отканне, закони да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той е изобилен. Така че не трябва да се оставяме дявола да ограбва, разберете ма. Напротив, много хора мислят, че вярата не е за умни хора. Вярата е за глуповати хора. Не искам да кажа, че вярата е и за умните и за глуповите. Защото Бог обича едните другите. Обаче виж какво казва Словото Божие. Исус какво каза? Аз съм добрия пастир. И познавам моите, и моите мене познават. Кои бяха първите апостоли? Помните при които е първи? Рибари. Неграмотни, неуки рибари. Това бяха хората, при които е Христос. И много от тези хора бяха неуки, неграмотни. В дня 14 се каже, бяха завечени неграмотни, неуки рибари, а разбраха, че са Христос. Вижте, защо Бог да отиде при тези богати фарисеите, при книжниците, духовните водачи? Отиде при рибарите. Защото знаеш къде хората ще го приемат. И наистина това беше важно. Много от апостолите бяха рибари. Според този свят бяха бедни, неграмотни, неуки, обаче за Христос бяха ценни. Така че не е важно колко си грамотен, не е важно колко си високо в храката този свят. Важно е пред Бога да си верен. Това е много важно. Сега нека ми какво става сега. В Словото Божие се казва, в Словото Божие, аз съм добрият пастир. Добрият пастир живот си дава за овцете. И той го направи. Исус отиде на кръста, умря за грехи на целия свят. И нещо, което е много тук каза, че Господ познава своите си. Не е уникално. Бог познава всеки един от нас. А ако ние да не го виждаме реално не го познаваме физически, но духовно ние сме Негови. В Колосяни ти каза така, животът ви е скрит с Христа в Бога. Твой живот, мой живот е в Бога. На тази земя преминаваме, да. Апостол Петър каза, живеете като пречелици чужденци, хора, които минават за минават. Но, имаше важно, с кого минаваме, с кого преминаваме? С Господа. И после каза така, и тук положим, моите овце, чуят гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват, и аз им давам вечен живот, и те никой няма да загинат, и никой няма да гръмат ръката ми. Интересна работа, вижте. Ако се в ръката на Господа, слушай Неговия глас, следваме Неговото слово, никой не може да вземе оттам, разбирате. Сега има едно друго, как да ви кажем, учение. Веднъж спасен, завинаги спасен. Това е лъжо учение. Няма такова учение. Иска се, като беше Господа, да го следваш и да устояш с Него. Защото знаете, че каза, защото във времето имаше много хора, които повярваха в Бога. Горе още преди повече от 30 години. Изаха на на 50-та църква. Всеки седмица по 50-60 човека приема Христос. Минаваха 2-3 месеца, плът тях вече ги нямаше. Що? Защото те не разбираха, че това е вече трябва да има отричане. Себеотричане, носене на кръста. Няма как да приемеш Христос и да продължаваш да живееш стария живот. Старите грехове, старите приятели, всичко старо. Не. Започваш нов живот Христос, нов живот.
И наистина, нови живот иска вече малко да се насилиш, да оставиш греха, грешните страсти, грешните удоволствия, да кажеш, Господ, аз искам да бъда Твой. И тогава, когато кажеш, аз искам да бъда Твой, Господ приема ангажимента да те доведе там, докъде е необходимо. Сега, Словото Божие казва, че Отец ми, който ми ги даде, е по-голям от всички и никой не може да играе от ръката на Отца ми. Никой не може. Ако ние следваме Господа, си в ръката на Господа, дали му за ръка и се говорим с Него, никой не може да вземе от Него независимо. Това е голяма гаранция. Но ако човек приеме Бога, но продължи да шикалкае в този свят, да интриганства, да се връща там, където е бил, той остава само едно знание, че знае за Бога, а в същото време той се връща там, където е бил. Това става страшно. И наистина това е вършя. И тук Словото Божие каза, жертвата е взимана, а работниците малко. Сега тук вече се говори за отговорността на всеки един от нас. Сега, кой е този работник? Някой ще каже, пастора, дякона, служителя. Тя ще им кого е предвид. Сега да кажа, че всеки един християнин, бидейки част от Христовото тяло, има отговорността да разнася благата вест. Ще кажа защо мисля така. Сега, само секунда. В Еремия 48:10 казва така. Еремия 48:10. Проклет да бъде онзи, който върши делото Господне небрежно. Сега ще към тези неща. Ако не сме Христово тяло, главата това е тяло Христос. И обикновено тялото се ръководи от главата, мозъка. Взимаш ослишно и после го правиш. Сега, ако мозък е Христос, Исус Словото Божие каза, моите помисли, не си казваш помисли. Моите пътища, си казваш пътища. И тогава, сега идва въпроса, как да живеем ние? По нашия акъл, по нашите пътища и да следваме Господа. Някой ще има как да знаме Божията воля? Моли се. Яков е напред каза така, Яков е напред. Ако някому от вас не достига мъдрост, нека просто вяра и Бог ще благодаря. Значи знаем, че Бог знае пътя, защото той знае къде отиваме с Него. Той знае пътя и знае как да ни доведе там. И по-добре е да кажем, Боже, води в Твоите пътища. Искам да бъде с Тебе. Ама този свят понякога може да нуди към други места. Разберете ме, света бавно и само отива към ада, разберете ме. И ако се оставиш този свят да води, и не ще с Него там. Разберете ме, стърите Господа. И не ще бъдете там, където Той. Слава да бъде на Господа. Сега, нуждата от работа ръка, не езика само по себе си работи. Ще кажа защо. Сега се, че някой предприемчив направи завод. Сложи 1 милион там да направи завод. Сложи вътре едно машини. Добре, завода и машините дома, нищо не става. Не върви това, защото нужда човешка ръка. Ръката, която да работи. Сега, какво се не кажем? Цялата вселена на Бога. Всичко е в ръката на Бога. Обаче Бог са хора, които да ходят да вършат Божията работа. И той с тях. Той наистина каза, аз ще бъда с вас през всички ни до свършка на века. Той е този, който ще ни даде думи, с които да говорим. Той е този, който ще ни даде възможност да помогне на хората в този свят. Наистина това е важно. От нас искам, Господи, наистина взима, употребима. И той, колко повече се доверяем на Господа, колко повече се доверяем на Господа, толкова повече ще усещаме Божията благодат в живота си. Понякога хората искат дарбите, искат проявление на духа, да могат да кажат, аз съм говоря на езици, аз съм дарал пророконе, аз съм тази дарба. Чакай. Никой дарба. Бог не е дава за самия човек, разберете ме. Дарбата Бог е дава, че с тебе Бог да благославя делото с църквата. Разберете ме. Вижте, за това Словото Божие каза, че християнската е част на едно тяло. Ръката сама по себе си служи на тялото. Всяка част от тялото служи на останалата част на тялото. Така е християнството. Затова не се трябва да има сърца, да бъдем покорни на Господа, да може Бог да направи за Негова слава. И ако в началото виждаме Матей 10 глава, Словото Божие казва, че Бог избра първо 12 апостола. Първо ученици и тях 12 апостола. Прати ги двама по двама да вършат Божието дело. После, в Лука 10 глава избрал още 70 ученика. И те ги прати двама по двама. По-късно виждаме деяния на апостолите в църквата. Апостолите тръгнаха обикаят по двама само там. Знаете, първо Петър и Йоан, после тръгнаха Филип, Стефан бяха с камъни. Всички от тях бяха пръснати тогава. Знаете, много пъти съм се мислил защо, докато бяха в Иерусалим, бяха заедно в църквата, всичко беше толкова хубаво.
Защо Бог написал гонение? Ще кажа защо. Представете си, те стоейки там, радвайки се една група хора в църквата, а хората татъка погиваха. И днес се получава така, понякога не трябва да има Божието присъствие. Една група хора, казваме, колко ни е хубаво тук, Божието положение с нас, Бог е с нас, ама хората навънка погиват. А Бог иска да бъдат тези хора да бъдат докоснати. И понякога Бог допуска гонения, Бог допуска изпитания, Бог допуска неща, които ги разбираме, да може да напръси, да може да им там тези хора да им говорим. Така направи тогава Христос, Бог. Разпръсна ги църквата. И не отиде там, друг там. Филип отиде там в Самария, он отиде там, он там. И отивайки, те ни бягаха, те отиха да говорят Божието Слово. Така че трябва да разбираме Божи принципи. И сега в Римляни 4 глава, апостол Павел казва така, вижте. Защото всеки, който призове Господа, има ще спаси. Всеки, който призове. Значи, виждаме, че Божията воля е всеки един човек да чуе за Господа, да преосмисли своя живот, да разбере, че той е грешен без Бога. И да каже, Господи, аз искам да бъда Твой. Това е решение на самия човек. Бог на сила никой няма вкара в ада или в рая на сила. Бог уважава избран човека. Ще кажа, защо? Не казват, може да бъде Бог да върне него в ада. Това е твоят избор. Когато не избереш Христос, ти се оставаш той след да твои. А той след отива там. Така че Бог уважава избор на всеки. Ако човек обича Господа, ще си Господи, ще бъде спасен. Амос 5 ще казва така, потърсете Господа и ще живеете. А Римия 2 казва така, ще потърсите и ще намерите, когато те потърсите цялото сърце. Виждаме отново какво става. И така, всеки, който защото ще бъде спасен. И после, как проче ще призоват този, когато не са повярвали? И как ще перат този, който са чули? А как ще е без проповедник? И как ще проведат, ако не бъдат пратени? Както те е писано, колко се е прекъснало взето на тези, които гласят доброто. Виждате, когато дават реда. Хората се спасяват, но как спасяват? Трябва някой да им каже. Кой ще им каже? Трябва някой да отиде. Виждаме, вече наистина, понякога се молим за хората, които са около нас. Света около нас, които не вярват Господа. Имаме близки, приятели, комши, роднини. Пътят е да се каже благата вест. Не се притеснявайте. Просто говорите. Вижте, Петър и Йоан, на 50 за Петър стана да говоря. И вижте, това е нещо уникално. Петър беше рибар. Той не се притесняваше как ще говори. Той се оставя просто светло да говори. И тогава в Словото може да каже, че когато Петър говори, те забелязаха, че Петър не е много умен. Не е много, така, няма много дар слово. Обаче имаше нещо, което друго забелязаха. Каза така, а те като гледаха дързостта на Петра и Йоан, им бяха дързостни, че са неграмотни, неучени човеци. Чудиха се и познаха, че се близки с Христа. Значи виждаме нещо, което познаха, че се близки с Господа. Това, което хората трябва да разберат нас, не е колко сме много умни, колко много знаем да приказваме, колко много сме духовни. Да познаят, че Бог е с нас и ние сме с Него. А това наистина трябва и когато ние живеем с Него. Да покажем Бога в живота си. Сега нищото е важно. Молете се казва на Господаря да изпрати работници. Молите е нищо важно. Молите никой не трябва да я пребега. Вижте. Не тръгвайте никъде без молитва. Всяко нещо, което вършите, кажете, Господи, нека бъде Твоята воля. Но очима, дай ми мъдрост така да разбирам Твоята воля, да живея чрез нея. Вижте, във 2 Солун 3 глава, едно казва така. Най-после, братя мои, молете за нас, да напредва бързо Господно Слово и да се прослави, както и вас. Молете се за нас. Но ми се Словото, може да видим, че молитвата е движеща сила. Сам Исус се молише. Когато даже трябваше да избере 12 апостола, Словото бъде казва, че цяла ще прикара молитва. Цяла ще прикара. И той учи своите ученици да се молят. Вижте, най-близкият контакт с Бога, най-близкото общение с Бога, това е молитвата. Понякога казваме къде е Бог. Бог е навсекъде. И е близо всеки един. Но Бог се учи хората да отсъстват с Бога. Сам ще каза, аз съм вратата. Чрез Христос всеки има своя достъп до небето. Слава да бъде. В Колосяни 4 ти казва така още относно молитвата. Вижте. Това е много важно да забравяме. Да се молим за друг и да знаем, че Господ наистина чува, Господ вижда и Господ наистина ще даде отговор на всеки нужда според неговото време, според неговата воля. В Колосяни 4 глава те си казва така. Молете се още за нас, да не отвори Бог врата за Словото, тъй като говорят тайната, на която е в Христос, за която са в окове. Апостол Павел беше в окове. Обаче не представяш да говорим и пише писма, послания. Когато беше свободен, ходиш обикаля с задачи общества. За кой говориш? Какво значи посвещение? Значи, християнът трябва да разбере, че когато Бог го благославя, дава му добро време, има добра работа, семейство, всичко си добре. Потърсете къде
къде може да направите нещо за Божие царство. Искам да кажа, че Бог ще ви открие. Искайте мъдрост от Господа. И когато започнете да търсите, то непременно Бог ще ви покаже. Искам да кажа, че никой християн не е изключен от това да бъде работи на Божие царство. Никой християн. Без значение, мъж и жена, няма значение. Помните Самарянката. Жена. И той жена с петте мъже. Нямаше добро име. Те бягаше от хората, ама когато намери Христос, какво направи? Отиде при хората, им говореше. И Словото Божие каза, че мнозина хора в Самария повярваха чрез нея. Така че няма значение как се вижти. Значение е да си покорен на Господа, да кажеш, Боже, елах моят живот, помогни наистина да бъда съработник Твой на тази земя. Нека Бог да ме благослови, нека с това слово да остави съзнание и да ни мотивира да говорим за Господа, да не се уморяваме. И знаем, че когато говорим, винаги ще има сеяне на семе, ще има и жертва. Нека Бог да благослови. Амин.